Ето ни отново в компанията на актрисата Гергана Плетньова и Любен Дилов син, с които сега ще изгледаме заедно епизод от поредицата Талантливите българчета. Ще... Знаете, запознаваме ви с тях всеки вторник. Сега ще ви срещнем с варненските ученици, които спечелиха първо място на конференцията за международно космическо развитие в Съединените щати за представянето на своя проект за колония в космоса. Участието във форума беше награда за третото място, което преди това... Децата завоюваха в престижния международен конкурс за ученици на НАСА. Кореспондентът в морската ни столица Десислава Кръстева ни среща с победителите. Варненските ученици създадоха огромен космически град. Проектът им Синкосмос спечели трето място в най-значимия конкурс за космически науки. Обитателите на колонията всъщност ще решават три съществени проблема за Земята – глобалното затопляне, природните бедствия и терористичните заплахи. В център имаме един цилиндричен торус. Оттам влизат космолетите и през тези транспортни тръби стигат до големия транспортен торус, който служи за връзка с абсолютно всички 24 листа. Синкосмос е колония във формата на слънчоглед, като всяко листо е отделен град. Главно се занимавах с изчисляването на колко голяма трябва да е колонията, така че да има достатъчно добра гравитация за хората и въртенето да не е твърди голямо, за да не им става зле, например. Градовете имат по три квартала с различни функции – индустрия, туризъм, научни изследвания. Между тези градове има връзка, два асансьора. Единият е за цивилни хора, другият е за някакви стоки и товари, които могат по-лесно да се пренасят по този начин. Има всичко необходимо, като агрокултура, като плантации в това листо, за да се изхрани, цялото му население. Тоест, то е автономно. Определени градове отговарят за следене на природните бедствия. Един проучва земетресения, друг вулкани, трети горски пожари. Например, можем да разберем кога ще ни удари цунами и с каква сила ще ни удари, като преди това успеем да засечем от океанското дъно някое земетресение, което може да предизвика това цунами. Изпращаме данните до най-близкия наш сателит, който ги препраща по останалите сателити, за да стигнат до основната колония, където се обработват тези данни и вече се взема решение дали да се евакуират районите или не. Младежите намират решение дори за изчерпването на енергийните ресурси на нашата планета. Да построим 6 огромни слънчеви панела в геостационарна орбита, които да събират енергия директно от Слънцето. Когато тази енергия бъде събрана от Слънцето, тя бива транспортирана чрез микровълни на Земята, като имаме 6 сателита и всеки един сателит отговаря за всеки един от 6 континента. Друга важна цел на Синкосмос е да противодейства на терористични заплахи. Лея отговаря за космическата полиция Спейспол. Чрез дронове и сателити следи на Земята за тълпи от хора, където евентуално може да се случи някой терористичен акт. Ще има се едно повече камери, това всичкото ще се наблюдава от една много по-различна точка, от колонията, което е по-високо. И се надяваме по този начин просто да успеем да има повече контрол. Българският проект спечели в надпревара с над 1500 екипа от други страни, преборвайки фаворитите Индия и Румъния. За тях беше невероятно да се почувстват значими, да разберат, че това, което правят, е много важно, че е много важно да си поставиш един проблем, много важен за цялото човечество, да измислиш как да го решиш, да предложиш решение, да го защитиш и пред хората, които разбират от космонавтика най-много на тази планета, ти да застанеш и да кажеш, това трябва да бъде така. За част от младежите астрономията ще е професионално развитие. Александър печели състезания по математика още от първи клас и е уверен, че ще стане квантов или ядрен физик. Иво пък смята да работи като аерокосмически инженер. Това беше едно от най-емоционалните неща, които съм преживявала. Срещнахме се с изключително известни учени на много високи постове и това за един млад човек е наистина много интересен опит. На конференцията на НАСА в Сейнт Луис, Мисури, екипът спечели първо място за триизмерен постер. Те знаеха, че те отиват и представят България със всичко. Със своите прекрасни усмихнати личица и застанали с униформите на математическата гимназия, с костюми, всеки застанал така, че да го видят и да разберат, че той е част от един екип. Екип, който е част от една малка страна, която мечтае за космоса.
Създаването на космическия град, Синия космос, ще бъде много важна стъпка за човечеството в посока по-добър и сигурен свят. Свят, в който хората ще се чувстват в безопасност, защото в края на краищата трябва да се стремим към по-важни цели. Да се борим с заболяванията, продължаването на човешкия род и изучаването на космоса. Ето ги. Актуални са, нали, само преди седмица, мисля ли, Стивън Хокинг се ангажира отново с мнението, че ако до 100 години не се разселим от Земята, ще изчезнем. Просто вече той изчислява модел на риска за изчезване на човечеството. Не само при консумацията, всичко, което е възможно да се случи по теория на вероятностите. И многото заплахи, и че просто съвсем по силата на старата икономическа рецепта, че всички яйца не трябва да са в една кошница. Нали? Трябва да се разселим по възможно най-много места на близо, за да може да пренесем. Чака, Марс ни чака. Да, Марс. Между другото, много интересно за силата на медиите, да кажем, че ако все пак се осъществи пилотирана експедиция до Марс, тя най-вероятно ще бъде направена от телевизии, а не от националните космически. Добре, че този проект върви, да, този проект върви с страхотна скорост. Той стартира като датски, вече е международен. Даже доколко спомням, имаше една българка, която се беше класирала в топ-15. На доброволците. Имаше там няколко българи, които вървяха, но отпаднаха. Да. Не, в топ-150 мисля, че беше стигнал. В крайна сметка всички отпаднаха, поне доколкото ние ги проследихме. Да, се проследили. Но марсианското реалити предстои. Предстои, фермата в Марс. Да. Марсовата ферма. Марсовата ферма. Гери? Добре. Или Сашо, ако искаш, аз ще погледна междувременно какво ни пишат на страницата във Фейсбук. Аз веднага ще ви кажа нещо интересно. И нещо технологично, но не си ли изровил? Ами имам технологични неща, но да не занимавам хората. Добре. Оказва се, че това е всъщност твоя новина, Гери. Аз ще да ти я подхвана за двойно повече работодатели, които са поискали разрешение да нямат непълнолетни на работа. Разликата в исканията между тази година и миналата е точно двойна. Да, и това според мен е много приятно, защото аз, например, от 13 или 14 годишна възраст работя, изкарвах си колко съм си изкарвала, нали, там различни неща. Помагала съм на различни хора. С какво си започна да работиш толкова? Помагала съм, чистила съм някакви маси, примерно, при на нашите приятели имат заведение. И с паричките след това съм си купувала някои от учебниците или някакви неща, които съм... Моля ти се. Трогателно. Да, трогателно. Аз не ти кажа по-сико. Но това според мен е много хубаво, защото тинейджерите вече трябва да се научават каква е цената на парите, как се изкарват. И това наистина е хубаво да се дава позволение. Аз прочетох, че стига да няма риск за здравето им, да не се използват физични, химични субстанции в работното място. Давайте, няма доста, никакъв проблем. Доста условия има, ама не знам. По-добре детето да работи 1-2 месеца някъде, нали, през лятото да се занимава с нещо, отколкото да се шматка по улиците. И това, и затова има време. Просто ми се струва много приятно. Не, знаеш кое личи? Веднага, я вчера пак пътувах, нали, с колеги, играме в Бургаски театър и Никола е един актьор, той е от Бургас. А на морето винаги има много повече възможности един млад човек да, да заработва нещо. Да. И веднага личи, когато човек е работил, е така, и той от 13-14 годишна възраст, той вече е на 27, ами по-друго. Усеща се, че човек е по-дисциплиниран, носи повече отговорност, някакси по-зрял става. Работата прави човека по-зрял. Аз съм учил по времето на комунизма, което ни е една от основните мантри беше, че успехът на западноевропейската економика и въобще на капитализма се основава на безжалостната експлоатация на женски и детски труд. докато социализма пази жените и децата, не ги експлоатира така. И затова виж докъде го докара. И общо, ето, добре не се получиха нещата. Ами разбира се, да, съгласен съм, че колкото повече форми на труд попита човек през живота си, различни, опита, който трупа, е безценен. Познанствата, които завързва, са безценни. И не съм против да работят по-рано децата. Макар че никой не е казал на предсмъртните му думи, не са били и трябваше да работя повече. Не съм. Не са известни такива предсмъртни думи. Не са известни такива предсмъртни думи. Така, поглеждам какво ни пишат зрителите на страницата ни във Фейсбук. Ивета Захариева. Чуда се какво трябва да стане, за да се признае за виновна акушерката пребила преди 2 години бебето Никол, защо никой не си гледа работата и защо се допуска такова отношение между медицински лица и пациентите. Никой на никой не е длъжен, но трябва да изпълняваш работните си задължения професионално. Все пак, ако нещо не ти харесва, можеш да се махнеш, а не да си изкарваш гнева на другите. И аз така мисля.
Аз не знам какво стана там с това дело. Мисля, че делото се гледа днес. Имаше включване на живо в тази сутрин, което аз, за съжаление, не можах да проследя в детайли, но е факт, че се влачи тази история вече 2 години, без съда да се е произнесъл. Да. Въпреки, че от самото начало се твърдеше и се съобщаваше, че има много категорични и ясни записи, които така, нееднозначно показват какво се е случвало. Не всички записи са допустими в съда. Не знам какъв е казусът точно. Но е отвратителна историята, наистина. За всички страни. Много огнетителна. Не знам, аз също се чудя какво става. Това не беше очевидно, че жената е изпаднала в безсъзнание и би трябвало по някакъв начин това да се регулира законово. Ето има. Еме, гаде, ма не се получава. Реално. Днес Софийският градски съд ще има заседание по делото. Добре, ако искате да ви развесела малко, много въздействащи кадри на деца от различни страни. Ей, страхотно. С техните най-ценни притежания, които те имат. И сега можем да фърлим поглед на тези снимки. И са от различни страни. Ето сега това деценце. Например, само че в момента не мога да ви кажа коя снимка от коя страна е. Да. Тази плюшена играчка. Този, това си. Сега ще ви кажа. Това е от Кения. Това е от Кения. Да. Естествено, прави впечатление как европейските... Япония, предполагам. И въобще... Азиатските също. Азиатските. Вижте колко играчки има едно азиатско дете. Видяхте ли каква разлика? Да, това е разликата. Това е от Занзибар. Аз винаги съм си мислила, че трябва да се внимава с играчките. Това от Албания бе от моята родина. Глед, да. Вижте какво е розо и хубаво там. Ми, таткото сигурно е наркодилър, има повече. Това от Марокко. Де да говориш? Това от Марокко. Не всявай език на омраза. Това е Италия. Виж какво е подредено хубаво. Да. Миличката. Това е сигурно по Африка някъде. Преди време имаше подобен проект, който показваше къде живеят децата. Много беше хубав, и той беше също много въздействащ, защото тук ми стои малко по-режисирано цялата работа. Очевидно, това Украина е има намеса на възрастните. В Украина се въоръжават сериозно. В Украина имат любими играчки оръжия. И така, де. Очевидно има намеса на възрастните в избора на играчките, с които да се заснеме детето. За да се покаже... Другия проект, който преди години се... наистина въртя, явно и ти си го гледал. Да, беше много внувно. Беше много силен, защото едно към едно показват детските стаи на децата от различни краища на света и разликите са зловещи. Друго, което на тебе ти е привлякло погледа през последните 24 часа, ти си изключително активен и в социалните мрежи, и четеш, и пишеш. Не мога нещо много-много да отлича. Следа тази история с фашистските снимки, или аз как да я нарека вече. Mm-hmm. Почва се толкова да ми досажда. Имам чувството, че всякакъв такъв тип ерзац, политически сблъсъци, всъщност се опитват да прикрият пълното отсъствие на някакъв идеологически спор, смислен. Аре, да не го наричаме дори идеологически, изобщо прагматичен спор за управлението на страната, за реалните ни проблеми. Аз не мога да разбера, извинявай. Само ще припомня, че откакто се сформира този кабинет, тече някаква размяна на нацистски снимки. Ясно, обществото категорично отрича дори на сега заиграването с тази тема. Чувствително е, с основание, напълно оправдано. Но това сякаш подменя доста по-същностен разговор, който аз не мога да... Със сигурност отмества фокуса към други неща, но аз просто не мога да разбера как е възможно хора, дали е този Узунов или е предния, който също... Защо хора, които на които работата се намесват медиите, защо те не внимават, защо те нямат отговорност към това какво говорят, какво обещават, как се забавляват дори... Те трябва да имат отговорност към това, най-малкото защото те са пример, тях ги дават, тях ги гледат деца и след това може да повторят същото съвсем оправдани. Защо този не се маскира на Борис, който първи, който е спасил българските евреи и ги е... Доколкото разбирам, той каже, че му се е паднало... Томболи, момболи. На томбола принцип е било преди 14 години. Сега добре, вече, така е, сигурно е така. Всъщност, предния не му се е паднало. Има такъв нагон. Цялото изострение дойде от репликата на Валери Симеонов, нали? И той често са бил шегувал с темата. Нали, има теми. Аз съм на принципа, че с всяка тема може да се шегуваш.
Но когато е в публична... Права е, Гери, когато е в публична среда... Когато не, и то в държавна длъжност. Да, се очаква се от тебе да носиш не само собствения си авторитет, а авторитета и на някаква институция. Трябва да внимаваш с какво се шегуваш наистина. Просто трябва да внимаваш. Има, да, една индийска поговорка, която казва, че от шегите на лъва умряла лисицата. Така че наистина трябва да се внимава. Но мен това, което ме дразни, е истерията около цялото това нещо и че тя всъщност, нали, за мен е много по-важно какво се случи с новото английско правителство за българите. Може би ще го дискутираме утре, когато бъде съставено. Кажи сега направо, защо смяташ, че е толкова важно за нас? Защото излизането на Брекзита на... ще доведе до много сериозни последици. Първо за много голяма група българи, които живеят и работят в Великобритания. За над 3 милиона са гражданите на Европейския съюз, които постоянно пребивават там. Но по-важното нещо, което е, че начинът, по който Великобритания ще излезе от Европейския съюз, ще промени собствената ни съдба. Тоест начинът, по който ние ще построим бъдещето си. Всички тези разговори за една, втора скорост, какво точно, нали, как точно ще се ангажираме, в момента е супер решаващ. България ще бъде председател на Европейския съюз точно по това време, когато ще бъде най-решаващия. И въобще не чувам да се говори за това, да показваме експерти, някой да се подготвя, някой да събира мнение, да сундира. Може би да, това, тихичко се подготвя. Може би тат кипи тук някъде в подземята най-мега. Покри ремонт. Страхотен труд, дали? Защото наистина майсторите България ще управлява. Да, българията. Да, майсторите винаги имат мнение, както и фризьорите. Докато лепят плочки, видят са, какво ли ще стане са тук на Брекзит. Наистина е изключително интересен на това, което се случва в Великобритания. Начинът, по който се произвикаха тия избори, много странно, резултата от тях. Това, че Тереза Мей, много хубав колаж имаше, Тереза Мей, Тереза Джун, нали, през май и през юли, нали, съвсем различно. Това, че тя ще трябва с юнистката партия да получи тяхната подкрепа, за да може да управлява и да състави кабинет. Това стане буквално тези дни. В същото време те са тези, които са много по-меки по отношение на Брекзита. Не иска да има граница между Ирландия и Англия. Но това, което като преки последици ще се дойде в Европейския съюз, оттам и на нашите глави, е цената, на която Великобритания ще напусне и как ще напусне. Той ще излезе ли от икономическите споразумения, от пазара. Много е важно. Наистина много по-важно, колкото може да се представим. Пряката последица ще бъде за... Не знам колко се твърда, че са над 150 хиляди твърдо живеещи вече българи в Великобритания, които са устроили живота си. Значи се служи още 2-3 в техни роднини минимум. Да, половин милион. Българи, които зависят от техните доходи. Това са половин милион българи, които за които съдбата на... Да не говорим за образованието, което Брекзит. Също не знам какво ще стане. Да, също много българи учат там. И ако стане така платено, нали, въобще ще бъде... Те просто ще престана да учат там. Това е ясно. Не мога да вземат хубавото образование там. Има много хора, които наистина съдбата им е свързана с тези процеси. Да не говорим, че най-любимата ни компания с забранения плод от хапания вече си дигна цените с 20%. Да. Защото поради тая, нали, падането на вълната тяхната и така. Искате ли да ви кажа нещо, което е обезпокояващо? Според статистиката на New England Journal of Medicine, 30% повече хора в момента, за разлика от 1990 година, умират от затлъстяване. Много е сериозен проблема. Та статистика вероятно не се е провела в Африка. Не, да. Тя няма как там. Няма да им изгледат сметките, но над 70 държави в света в момента затлъстяването е двойно по-голямо при хората. Едно време, ако са умирали, ако са... умирали, извинявайте, 50 човека на всеки 100 хиляди от затлъстяване. Днес умират 54 и в определени страни, но проблема е много голям. Ето, всъщност, статистиката е направена на базата на 68 милиона души в 195 Тоест, държави. Много сериозно проучване. Доста сериозно проучване и проблема, разбира се, продължава. Това, което казват хората, докторите, че трябва много да се внимава с прияждането и трябва ние, които сме приятели и роднини на такива хора, които имат проблеми, наистина да им попитаме да им помагаме и да следим този проблем. Това въпрос е, че всеки сам на себе си може да помогне, когато става въпрос за това. Мисля, че разхождайки се по улиците, очевидно, че тенденцията е такава. Възрастните. Децата, аз моето наблюдение към тинейджерите, на които те нямат никаква дисциплина на хранене, никой не се занимава с това. Те постоянно се помолвете в джънковете, с чипсовете, нали, живеят до училище и ги виждам всеки ден с какво се размотават в ръцете.
Това всъщност е отговорно. За защото децата също е много голям проблем. Да, защото то там се почва, нали, ти ако започнеш така да се храниш в невръсна тинейджърска възраст, то ти става като начин на живот. Една от основните култура... причини за смъртта е сърдечно-съдови проблеми. Това е култура, която според мен трябва да и се обърне внимание още в училищата, честно казвам. Те се опитват да правят нещо, даже имаш някакви рецептурници, нещо плодове, не знам не, какво. То има много ясно разписани наредби за това какво е допустимо, какво не е допустимо в храната, както в столовете, така и в лавките. Друг е въпросът до каква степен всичко това се спазва и доколко ти, ако напълно блокираш достъпа на децата до такава храна в лавката, това решава проблема. Защото срещу компенсиращето моделите, които се налагат на обществото. Аз мисля, че пореже шоу-бизнесът е устроен така, че той се движи по ландшафта, като ракета Пършинг. Той стреми се да задоволява потребностите, не толкова да ги поражда. Помните, че преди... Мисля, че миналата година Уолт Дисни започна да прави филм, в който принцесите са дебелички. Защото да, било дискриминация срещу дебеличките американците и не можело като само слаби да. И такива изящни принцеси да се показват. Трябва дали, да има и дебеличка принцеса. Супер. Нали? Аз не съм против Бриджит Джонс, никакъв случай. Но все пак моделите на поведение, моделите на еталоните, които се наслагват на децата и които евентуално биха ги предпазили от такива неща, са много важни. Те идват от спорта. Имаме големи длъжници сме в спорта, възможностите за спорт, който се дават на децата. Наш, любопитното защото е, че може... фитнеса да... не е спорт. Не говорим да ходиш тази бат. Да, говорим за... Да, фитнеса да тичаш, не е... Да просто спорт, упражнения просто да си... спорт, просто моделите на спорта. Знаеш, кое е любопитното, което работи? Ние доста често сме канали, нали, семейство в предиобед и по отношение на храненето. Оказва се, че действително, когато родителя има желание и възможности и амбиции за това нещо, децата се научават да е здравословно. Не е съвсем така. Добре, не искам да кажа, сега ти не си пример за това, защото работиш по цял ден в този смисъл. Не сме канали майки, които напротив, аз съм пример за това, че не, можеш си, да се опитваш и има много такива примери около себе си, но децата изключително много се влияят от средата си. Да. Средата им не се изчерпва с техните родители и желанието на родителите да им обяснят кое е по-добре. Да, вечният спор ме в психологията, дали природата или възпитанието са тези, които надделяват в един човек. В една възраст, особено тинейджерска, както ти каза, родителите определено не са най-търсени от теб модел за подражание. В този смисъл, ако всички около тебе ядат такива хамбургери, и ти най-вероятно това ще искаш да правиш, а не да си... Татко, къде моркови, но вижте, ядат хамбургери. Ще взема хамбургери. Излежат ми по-богат. Естествено, че родителите трябва да дават правилния пример. Въпросът е доколко това може да е достатъчно и да бъдат оставени сами в тази битка. Да. Защото в крайна сметка и аз си мисля, че и държавата може да направи нещо. Ако се фанат и забранят палмовата мазнина да се влага в храните въобще, след като науката е категорична, че тя е вредна, просто няма да го имаме този разговор. Няма да имаш варианта, в който ти купуваш вафла пълна с това. Ами аз държавата от утре да забрани това нещо. Все пак на мен ми харесва и това за близките хора, че наистина около нас са нашите приятели, които ги виждаме, че се отпускат. Винаги можеш да им кажеш. Може да им го кажеш и малко по-грубо. Може да им повлияеш. Ако това е цената на все пак те да се почувстват по-добре, чисто здравословно, не да им кажеш, че са грозни. Може да ги биеш също. Нали? Да. Заключва диалога. Или просто им теглиш един бой там да се приключи. Бой няма да стане. По принцип е... За мен е безумие, че водим този разговор, поглед, че 2/3 от света гладува. Ние говорим за Европа и за Америка. Скоро бях с една много забавна група край бреговете на Судан, където също се... надмуркане. Също стана дума за разделно хранене на лодка. Тя да казва, просто бели храм. Хора, къде се намират? Минаваме покрай държава, в която бобойнчетата тия белите се рекламират с цели 2 калории. Ужас, това е смешно. Абсурдно е, но седиме на лодка на 50 метра от брега и говорим за разделно хранене. Тъжен е света и странен. Да се надяваме, че тези дебелички деца, които в момента растат, ще го направят по-справедлив. Ние каквото можахме, направихме. Не, чакай сега. Сега ще ви запознаваме с една интересна история. Какво да направим още за нашите зрители? Не, ще продължим след малко нещо за финал. Ще казате ли или да ви пускаме по живо, по здраво, да ходите да вършите и други работи в този живот, освен така. Да си говорите с нас тук. Добре, аз да ви занимавам малко с... Да, с културния фиш да го отварям. Искате ли нас има, нали го знаете? Кой? Този наш артист, да, Насимо, много добре. Който е графити артист, да, великолепен на световно ниво. Сега в момента във Враца той и направи ето това, виждат нашите зрители, фасада на сграда. Браво! Много е хубаво. Между другото, ние имахме в общината такъв проект преди години, който стана абсолютно неразбран. Когато тръгна санирането,
да предостави общината някакви средства на художествена академия и студенти върху санираните блокове да правят прочути живописни произведения от българската история. Да. Майстора, нали, дамата с ябълките, Мадоната. Изобщо прочути картини, нали, на Гюдженов, на, нали, на Сирак Скитник, на този Милев, дето е на Скитника и неговата сестра. Да ви прочета посланието. Да. Факелът на знанието гръбни и сурлите балкански към върха полети. Пойми. Добре. Може да се прецизирам ако посланието, но картината е... На нас има великолепен. Чакай да си довърши... Да си довърши човека. Да, да, беше, той ще го довърши. Беше супер, супер програма, която ако имат воля сегашните общинари, биха могли да я продължат, защото санирането на блоковете е доста грозна гледка. Виждали сте как на парчета на, на кръп. Патчворк. Абсолютно патчворк, да. Но, може, но точно това ни беше идеята да се направи. Даже бяхме направили модели на различни големи жилищни блокове в Младост и в Люлин, как биха изглеждали с такива фасади. И стоеше супер. Ако го пуснем нас, ще му искам ти кажа, че за една седмица целия Люлин е готов. Да. Номер е общината да отпусне, нали, средства, се направят конкурси за реализацията и най-вече се направи с трайни бои. Да. Защото това е спрей, доколкото знам. Бързам веднага да се включа, защото няма да ми дадете иначе думата. Във Враца поне се развива действо. Аз пак искам да напомня на нашите зрители. Ще има театър в петък. Да, сега на 16. И много настойчиво напомниш. Да, за да хората да са запознати. Да, да, ще да, си да. Играе представлението Умири лесно. Това е едно представление, което си играл двама актьори. Това е Сашо Дойнов и Сашо Кадиев. Двамата сме партийка в него. Играем емигранти, които са избягали от Сърбия в Германия. 20 години живеят там, искат да се върнат в родината, но имат големи проблеми, така че е актуално в този смисъл. Ако искате, елате на театър. Това е 16-ти петък. Враца! Враца! А сега, за да нямаш големи проблеми, нали знаеш какво трябва да направиш? Знам. Да обявиш ръковите в Обитни ви. Благодаря ви. Очакваме ви отново утре. Приятен ден на зрителите. Надяваме се утре. Се видим. Да. Всичко добро. Пожелаваме. Хубав ден.